Невероятните съкровища на Тутанкамон. Сега, за пръв път, откакто са били открити, всичките 5398 предмета са събрани заедно в музей за $1 милиард. Много от тях ще бъдат видени за пръв път от век насам. Вижте коня, вижте коня! Учените използват най-новите технологии, за да разгадаят мистериите, погребани преди векове. И да разкрият мъжа зад маската. Сега се виждат толкова много детайли. Това не е обикновено съкровище, а истински арсенал. Не просто момче-владетел, а воин с глобален размах. Изключителният египтянин Тутанкамон. Съкровищата на Тутанкамон, златният фараон. Долината на царете. Свещеното гробище на фараоните на Древен Египет. С векове археолозите изследват гробниците, но всяка от тях е била обирана от крадци, търсещи злато. Всяка гробница, освен една. На 26 ноември 1922 археологът Хауърд Картер влиза в отдавна забравена гробница, за да направи откритието на всички времена. Той намира главозамайващите съкровища на Тутанкамон. От тогава светът се диви на удивителния разкош от гроба на младия цар. Той е най-известният и проучван фараон в историята. Но дори днес съкровищата на Тутанкамон има какво да разкрият. В момента се прави най-обстойното изследване на повече от 5000 предмета, открити в гробницата. В сърцето на проучването е най-известната ценност от всички – погребалната маска. Маската на Тутанкамон е като икона. Мисля, че част от това се дължи на факта, че е изработена от солидно злато и много хора се впечатляват. Изработен от 11 кг злато, безценният предмет е известен по цял свят. Маската и няколко ключови артефакта привлякоха вниманието на експертите. Те може да променят представите ни за Тутанкамон. Мистериозен кинжал, открит върху мумията на Тутанкамон. Декорациите на безценна златна колесница са реставрирани, след като са стояли на парчета 3500 години. Тези съкровища могат да ни разкрият истинския Тутанкамон не като момче, а като воин. Това е нова глава в историята, която е започнала преди 100 години. Египтологът Крис Нонтън има редкия шанс да разгледа личните бележки на Хауърд Картер за това събитие. Това е дневникът на Хауърд Картер и за мен е удивително да го видя, защото той ме приближава до момента, когато Картер е попаднал на тази забележителна сбирка от предмети. Тези старателни записки показват удивлението на Картер, докато е разглеждал гробницата. Така той става първият човек, който вижда чудеса на 3500 години. Пише, че вътрешността на камерата бавно е разкрила пред него своята странна, но великолепна колекция от предмети, кой от кой по-красив. Когато лорд Карнарван ме попита, виждаш ли нещо, аз му отвърнах, да, прекрасно е. Съкровищата на Тутанкамон плениха света.
В месеците и годините, последвали откритието, те внимателно са събирани и прехвърляни в музея на Кайро. От тогава милиони посетители са се дивили на много от предметите от гробницата на Тутанкамон. Тези култови артефакти разкриват глезено момче-владетел, което умира трагично. Това е младият Тутанкамон, за който знае всеки ученик. Момче твърде младо, за да бъде цар. Емоционално и физически слабо. Марионетка. Но този образ се гради от малкия брой експонати, изложени в музея на Кайро, които са само частица от над 5000 предмета, намерени в гробната камера на Тутанкамон. Останалите са били заключени в мазето на музея. До сега. Крис Нонтън се връща във времето. Еха, Скрит в музея се пази опис на всеки предмет, открит някога в гробницата на Тутанкамон. Това е списъкът от разкопките на Хауърд Картер. еха. Това е. Да, самото начало на записките. Да, това е първото нещо, което е описал. Външна част на олтара. Да, 6064. Може ли да отгърна? Тези страници почти не са докосвани от век. Те разкриват над 5000 предмета, извадени от гробницата, но само 1/3 от тях е виждана от посетителите на музея. Това е погребалната маска. Какво пише? Маска на мумията, брада и огърлица. Да. Еха, това е най-известният археологически обект от древния свят. Маска на мумия 60672. Сега, почти век след откриването си, маската ще започне нова глава в съществуването си. При строго охранявана операция, цялото съдържание на гробницата се насочва към новия си дом. 15 години строителство на стойност $1 милиард. Новият музей на Египет се издига в пустинята до Кайро. Огромният обем на предметите показва колко много неща фараонът е отнесъл със себе си, когато е починал на 19 години. Идеята е, че когато умреш, се преселваш отвъд и всичко, което ти е трябвало тук, ти трябва и на онзи свят. А ако си цар, имаш много вещи. Фантастично! Това е скиптър, който може би е държал той или някой от свитата му го е предвождал с него. Има абсолютно всичко. От мумифицирана храна О, супер! до детски принадлежности, които са били на момчето, станало владетел на могъща империя на 9 години. Това е някакво столче с степенка за краката. За малкия Тутанкамон. Тук е сядал. О! Трябва ли са му всички неща, от които се е нуждаел в ежедневието си, но също са му трябвали много религиозни, магически предмети, за да му помогнат да премине в другия свят. Затова гробницата е препълнена с вещи. Най-важният предмет от магическите е погребалната маска. Този златен портрет, копие на Тутанкамон, е много важен. Така той е щял да бъде разпознаван в другия живот. Сега, когато хилядите артефакти са събрани в новия музей, от свещените до ежедневните, има шанс да бъде разкрита още информация за всички тези предмети. Излизат все нови и нови пластове информация. Не само защото вещите се изследват детайлно, но и защото се ползват най-новите технологии.
Научни постижения, за които Картер не си е и мечтал. Позволяват съдържанието на гробницата да бъде изследвано така за първи път. До тук вече е известно, че пищното царско погребение не е минало по план. Може би нещата не са направени както трябва. Вероятно много са бързали. Произходът на някои от най-великолепните предмети е подложен на съмнение. Някои предполагат, че най-известното от всички фараонски съкровища, погребалната му маска, оригинално не е била за него. Дали маската е била направена за Тутанкамон? Или за някой друг? Може ли да е вярно, че тази култова маска изобщо не е била предвидена за Тутанкамон? Тя изумява света, откакто се е появила. Покрита е с стотици фрагменти от цветно стъкло и полускъпоценни камъни. Лапис лазули от Афганистан изписва веждите. Червен халцедон от Индия е използван за яката. А очите са оформени от обсидиан от Турция. Според древноегипетския погребален закон, маската е трябвало да бъде готова за прекалено кратък период от време. Срокът е бил до 2 месеца, от момента на смъртта до запечатването на гробницата. И това повдига някои съмнения. Жреците и майсторите са имали само 70 дни, за да подготвят всичко, което ще се положи в гробницата, в това число и вещи, като погребалната маска. Някои хора твърдят, че 70 дни не са достатъчни да се изработи изящен предмет, като този. В такъв случай, единственият начин, по който може да е попаднал там, е бил, ако вече е съществувал. Може би маската е била изработена за друг човек. През последните години се появиха спекулации, че погребалната маска е принадлежала на мащехата на Тутанкамон, Нефертити. Хората се чудят дали майсторите, поради липса на време, не са взели нейната маска и не са сменили лицето и с това на Тутанкамон. Новият музей на Египет и огромният брой предмети, пристигащи в складовете му, придават тежест на теорията. Била огромна отговорност за древните египтяни да подготвят гробницата за цар. Невероятно е, като си помислиш, че тези неща са толкова древни и крехки. Но детайлите по това са направо уникални. Ако само погледнете олтара с тази орнаментика на бик, до някъде е плашещо, дори да стоиш до него. Бройките са изключителни. Стотици стрели, легла, копия, дори обувки. Много от предметите не са излизали от складовете, не са виждали дневна светлина. И по тази причина чак сега можем да добием представа за размера на съкровището, с което е погребан Тутанкамон. И е забележително, като се замислиш, че всеки от тези предмети е с изключителна изработка. И всички тези хиляди предмети са или намерени, или създадени от нула само за 2 месеца, преди да бъдат транспортирани до гробницата. Погребалният парцел на Тутанкамон се намира на 600 км южно от новия музей на Египет, до Кайро, в долината на царете. Крис Нонтън е дошъл в тази пустиня, за да види откъде са взети съкровищата на Тутанкамон, заровени там преди повече от 3000 години. Те са стояли тук, докато археологът Хауърд Картер пръв открил дългия таен вход на гробницата на фараона. Гробницата е била толкова пълна, че е отнело 10 години на Хауърд и екипа му да изнесат всичко от нея и да го преместят в Кайро.
Трудно е да се оттърсиш от чувството, че нещо не е съвсем наред. Нито е много голяма, нито е много сложна. Фактът, че гробницата на Тутанкамон е толкова малка и зле подготвена, винаги е озадачавало египтолозите. Но сякаш всичко е изписано на стените. Сцени, изобразяващи прехода между света на живите и този на мъртвите, покриват стените на гробницата. Един образ е много ярък. Това е един от най-интересните аспекти в декорациите. Фигурата в бяло отляво е на Тутанкамон. Идентифицирана е по надписа отгоре, но той е в образа на Озирис, като бог. Той е преминал от живота тук към живота в отвъдното. Той е мъртъв, но е изобразен като мумия. Фигурата отдясно изпълнява ритуал, известен като отварянето на устата за дишане на мумията. Тук ритуалът, обичайно изпълняван от най-близкия роднина или жрец, се извършва от Ай, висш сановник в двора на Тутанкамон. Той не е бил от кралското семейство. Не е имал благородническа титла. Реанимацията на тялото е била много важна част от оцеляването на индивида в задгробния живот. За да е изобразен Ай в тази позиция, извършващ този свещен ритуал, означава, че той е бил посочен за наследник на Тутанкамон. За да наследи трона, Ай се е оженил за вдовицата на Тутанкамон, Анхесенамон, и станал следващия фараон на Египет. Много хора вярват, че Ай е искал младият фараон да бъде забравен. Той е натикал мъртвия фараон и вещите му в малка гробница и е взел предназначената за Тутанкамон, за самия себе си. Кайро. Домът на погребалната маска, откакто е била открита. От век маската събира почитатели от цял свят. Но напоследък спекулациите за истинския произход на маската стават все по-интензивни. Теорията, че истинското лице на маската е било изрязано и заменено с портрета на Тутанкамон, добива популярност. Египтолозите забелязаха и други признаци, че маската е втора ръка. Картушът, който е с иероглифни знаци, които изписват името на Тутанкамон, изглежда са сменени, сякаш оригинално там е било изписано друго име, което определено не е било негово. Царица Нефертити се смята за най-вероятен предишен собственик на маската. Въпреки това, всички теории за произхода на маската остават в сферата на спекулациите. До сега. В скорошното си разтърсващо изследване, консерваторът Крисчан Екман получи възможността да изследва съкровището на повече от 3000 години. За първи път е дадено позволение маската да се изследва толкова задълбочено, преди да бъде преместена в друг музей. Екман започнал да изследва противоречивата плочка с името или картуша. В момента гледаме царския картуш от маската на Тутанкамон, който е поставен близо до рамото отляво на самата маска. В интерес на истината виждате някои доста странни следи, като ето тази тук, която не е възможно да се интерпретира лесно. Според тези следи, може би името на Тутанкамон е било гравирано върху името на друг. Това е на мащехата му. Царица Нефертити. Но проучването на Екман сочи в друга посока. Трябва да разберете, че за да се създаде златна маска с подобен размер, парчетата трябва да се съединят заедно, да се споят, за да я оформят, а картушът пада точно върху две от въпросните парчета, които са свързани по съответния начин едно с друго.
Именно заради това тук можете да видите една от сглобките. Предполага се, че преработеният картуш е доказателство само, че маската е била сглобена. Но нещо друго озадачава египтолозите през последните години. Цветът на златото на лицето е различен от това на останалата маска. Една от теориите е, че заради оскъдното време, причина за което е била ненавременната смърт на младия цар, се е наложило майсторите да претупат нещата. Затова те са сложили портрета на Тутанкамон в нещо вече създадено. Като част от изследването, Крисчън използва рентгенови лъчи, известни като РФС, за да анализира съдържанието на златото. Той иска да установи дали частите на маската са от различни източници. Премерихме златото в над 100 точки, които се намират по цялата маска. Резултатът показа, че са използвани много листове с еднакво съдържание на злато, което включва и лицето. Затова ми се струва малко вероятно точно то да е било махнато и заменено в древността. Екман доказва, че всяка част от маската е от едно и също злато. Това предполага, че цялата маска е била изработена наведнъж. Но са използвани различни техники, за да се придаде на златото различен нюанс. Екман откри и други доказателства, че маската действително е оригинал. Това се потвърждава от анализа на камъните и стъклото по лицето. Ако лицето е било изрязано и заменено, след като маската вече е била изработена, едва ли са можели да я сглобят отново, без да нарушат целостта или дори да унищожат стъклото наоколо, защото то не издържа на висока температура. Лично аз смятам, че маската е за Тутанкамон. Била е изработена и използвана за него. Резултатите на Екман изглеждат окончателни и слагат край на години полемика. Невероятната погребална маска на Тутанкамон е била изработена за него само за 70 дни. Удивителен екземпляр на египетското майсторство. Дълбоко се съмнявам, че днес някой би могъл да изработи такъв шедьовър. И още повече при такива кратки срокове. Тутанкамон е положен в гробницата с маска, изработена за самия него, въпреки прибързаното погребение и неподходящата гробница. Сега маската ще заеме централно място в новия музей на Египет, заобиколена от много артефакти, които Тутанкамон е отнесъл в задгробния живот. Днес тази царска история се пише от артефактите. И има една скъпоценност, която изглежда той е ценял високо. Скътан въгъла на музея в Кайро лежи малък кинжал с голяма тайна. Съвременните технологии разкриха удивителна информация за малкото оръжие. Информация, засягаща самия космос. Истинският обем на съкровищата на Тутанкамон е главозамайващ. От златни статуетки до украсени легла и различни дрехи. Но Тутанкамон е погребан и с арсенал от оръжия. Чекмедже, след чекмедже, след чекмедже, те всички съдържат стрели. Цялата тази секция е посветена само на един вид предмети. Удивително. Във второто хилядолетие преди Христа изглежда Тутанкамон е ценял високо едно оръжие. От своето откриване този забележителен кинжал е бил изложен в музея на Кайро. Скрит въгъла, подминаван от посетителите, които бързали да видят големите съкровища.
Кинжалът не е най-известният предмет от гробницата, но определено е сред най-интересните. Това смъртоносно оръжие крие тайна, която е била изложена пред погледа на всички. Новите анализи показват, че Тутанкамон е бил воин. Жаден за власт, не само в своя свят, но и в отвъдния. Кинжалът е открит в саркофага на Тутанкамон. Бил е положен директно върху тялото му. Той е бил един от най-важните предмети за него. Намерен е непосредствено върху мумията, бил е положен над корема на царя. Ясно е, че този кинжал е бил специален за фараона. А красотата му е несъмнена. Дръжката му е много изкусно украсена с злато, а тези кожи са покрити с скъпоценни материали. Краят ѝ е направен от планински кристал. Ножницата е покрита с злато във формата на флорални мотиви. Но гробницата на Тутанкамон преливала от злато и камъни. Защо този кинжал е един от малкото предмети, положени в ковчега му, върху тялото му? Какво го прави толкова ценен? Отговорът е в острието му. Може би най-интересният аспект е самото острие, което е от желязо. Желязото е сред най-разпространените елементи на Земята. Но в Египет на Тутанкамон то е по-рядко от златото. Преди 3500 години желязото почти не се е срещало в Египет. В тази част на света няма следи от ковашка дейност чак до 6 век преди Христа. Това са 800 години след смъртта на Тутанкамон. Желязото не е намерено в Египет, нито е изковано там. А откъде е дошло? Мистерието озадачавало експертите, откакто предметът е открит преди век. Но доскоро нямаше как да се знае откъде е дошло желязото, без да се унищожи. Днес, благодарение на щадящия анализ с рентгенови лъчи, кураторите хвърлят нова светлина върху древната мистерия. Защото в острието има и друго, освен желязо. Тази техника ни позволява да видим точния състав и съотношение на елементите в острието на кинжала. Тя определя точното съотношение на различните метали. В природата желязото е примесено с други елементи и сместа е уникална за всеки източник на метал. Като се идентифицира точния състав на острието, кураторите имат възможност да посочат произхода му. Искам всички да се дръпнат на 3 метра заради здравето си, защото ще пуснем рентгена. Машината облъчва острието с рентгенови лъчи, а енергията, която се отразява, разкрива елементите в него. Кураторите установиха, че съдържанието на никел е необичайно високо. Какво ни казва това за желязото, използвано за кинжала? Ще кажа, че този тип химически състав не се открива в желязото в Египет, нито на тази планета. На Земята няма желязо, съвпадащо с кинжала. Ако желязото не е от тази планета, откъде е? Има го в метеоритите. От метеорит? Метеорит, да. Желязото от кинжала на Тутанкамон е от космоса. Пътешествието му е започнало преди хиляди, милиони години. От астероидния пояс между Марс и Юпитер, над 300 милиона километра от тук, буца от скали и метал е полетял към Земята като куршум. Пробива земния слой и се разбива на множество фрагменти.
Някъде из пясъците на Африка тези фрагменти са лежали хиляди, дори милиони години, докато не са намерени и претопени. От тях е изкован предмет с рядка красота и сила. Желязото на оръжието е направило удивително пътешествие. За Тутанкамон кинжалът е бил един вид дар от боговете. Има още една група артефакти, която не е виждана в целия си блясък от 3500 години. Те хвърлят светлина върху амбициите на Тутанкамон. Уникална комбинация от образи, която го разкрива като могъщ владетел не само на Египет, но и на света. Тутанкамон е взел 6 колесници в задгробния си живот. Старателно разглобени и положени в предкамерата на гробницата. Когато Хауърд Картер я открива, намира поне 1500 малки златни люспи под колесницата. Тогава той не е имал технологията да се справи с тези парченца. Сложил ги е в кутия с надеждата някой в бъдещето да го стори. И сега, десетилетия по-късно, тези фрагменти най-после са подредени. Доктор Кришчан Екман е сглобил люспичките заедно. Работата му разкрива серия от изображения, които показват Тутанкамон като център на света. Така малките детайли се виждат отново. Това е било невъзможно, когато са открити. Екман осъзнал, че златните фрагменти са част от панели, използвани за декорацията на някои части от колесниците на Тутанкамон. Този забележителен златен пъзел до тук е отнел 3 години, за да бъде сглобен. Всяко малко парченце, което сме прикачили към паното, е още една част от пъзела. Но все още липсват някои от частите, а ние се опитваме да ги подредим в оригиналния им дизайн. Екман е успял да съчлени 70 сложно изработени златни панела, създадени да украсят 6 кожени хамута. Те са впечатлили силно всеки, който ги е зърнал. Тези изображения не са били виждани, откакто са запечатали вратата на гробницата преди 3500 години. За египтоложката Салима Икрам да ги интерпретира е голяма привилегия. Този материал е удивителен, защото никога не е бил излаган досега, макар че е от гроба на най-известния фараон Тутанкамон. Салима декодира тези изображения и така разбира, че амбициите на Тутанкамон са се простирали далеч извън Египет. Тези златни пана от колесниците на Тутанкамон са необичайни, защото не съдържат обикновената пропаганда. Първоначално мислиш, че това са само животни, които се бият. После осъзнаваш, че е замесен и грифон, който е източно животно. Много от изобразените растения са в сирийски стил. А после виждате и тази спирала, която е от Егейския регион. Имате събран на едно място коктейл от големи империи и артистични традиции. Тези чужди елементи са подбрани умишлено, за да представят Тутанкамон като играч на международната сцена и като най-могъщия владетел в древния свят. Въпросната комбинация от стилове изглежда подчертава желанието му да демонстрира, че има много дълга ръка и може да контролира всякакви места, също както и всякакви хора. Златните декорации от хамутите предполагат, че Тутанкамон е искал да се представи за световен господар. А колесницата, която ще бъде изложена в новия музей на Египет, показва докъде е бил готов да стигне, за да увеличи властта си.
Днес тази колесница ще бъде сканирана триизмерно. И първото, което ще се случи, разбира се, е това стъкло, което я пази от десетилетия, да бъде свалено пред очите ни. За египтолога Крис Нонтън е удивителна възможност да изследва колесницата и богато украсената й повърхност. Преди да бъде транспортирана, тя трябва да бъде изключително добре анализирана. Ето какво ще се случи. Това ръчно устройство се използва, за да направи поредица от бързи снимки, които ще създадат дигитален модел на колесницата. Това е много важно, за да проверим състоянието, формата и точните й параметри днес, за да може да бъде сглобена в същия вид в новия музей на Египет. Дигиталният модел ще послужи, за да бъде изложена колесницата в същото състояние, след като бъде преместена. Едно от най-хубавите неща на това да си толкова близо до тези предмети е, че виждаш невероятните детайли. Много малко хора минават зад стъклото, за да проучат колесницата. Така че е рядък шанс да видиш как младият фараон е искал да го приема света. Онова, което виждаме тук, е изключително изящната декорация на колесницата. Тя е направена от ковано злато и изобразява фриз от чужденци, заловени от Тутанкамон. Но красивата декорация показва бруталност, която демонстрира, че фараонът не би се спрял пред нищо, за да наложи властта си. Има въже, което преминава през цялата сцена и свързва всички тях. Някои са вързани за врата, на други ръцете им са зад гърба, на трети китките са над главите им. Детайлните черти и отличителните костюми сочат, че заловените са от класическите врагове на Египет – на юг и на север. Той се е опитвал да прокара идеята, че е владетел на народите, обкръжаващи страната му. Въоръжен с железен кинжал от боговете, той провъзгласявал властта си от колесница, украсена с златни изображения, демонстриращи неговото господство над целия древен свят. Историята, разказана от съкровищата на Тутанкамон, разкрива страна и фараон под заплаха. На юг нубийците са вдигали бунтове, а оттам Египет се е снабдявал с злато и ценни стоки от Африка. На северозапад са либийските племена, които нападат територията на Египет. На изток агресивната империя на хетите, която напредва през Сирия към границите на Египет. Египет е бил в хаос. Съюзниците му са се превърнали във врагове и отцепници. Агресивните хети чукали на вратата на страната. Затова Тутанкамон е погребан с цял арсенал от оръжие. Кураторите от новия музей на Египет откриват и десетки функционални лъкове, стотици стрели, щитове и бумеранги. Заедно те оформят образа на Тутанкамон като на цар-войн, който е бил храбър и мотивиран да тръгне на война. Това принуждава египтолозите да огледат пак съкровищата на фараона. Дори и тези, които са били изложени в Стария музей с десетилетия. Възможно ли е самоличността на царя да е била скрита пред очите на всички ни? Бил ли е изложен и войнат? Това е съндък, изваден от гробницата, който е украсен с сцени как Тутанкамон в своята колесница преследва всичките си врагове. Той е готов за война и използва същите оръжия, които египтолозите и учените анализират в новия музей на Египет.
големия лък, стрелите, декорираните хамути и колесницата. Тук е показан владетелят, който се вози в колесницата, използва този голям лък и изстрелва стрели, които покосяват всички негови врагове, прииждащи от юг. Те падат долу в краката му. Хубавото е, че от другата страна се случва същото, само че този път с враговете от север. Тези хора имат бради, значи са от района на Сирия. Те са прегазвани от конете на фараона. Част от тях попадат под колелата на колесницата и Тутанкамон отново изстрелва стрели с лъка си. Това тук е Тутанкамон, царят воин, който предвожда войските си по време на битка. Виждат се част от пейзажа, хаосът и напрежението. Фантастично е. При откриването си, почти преди век, образите на съндъка са смятани за фантазия. Но оръжията на съндъка са същите, като оръжията, открити в гробницата на Тутанкамон. Ако оръжията, показани тук, са реални, били ли са реални и събитията? Дали тези сцени с насилие са по-близо до истината, отколкото някой е предполагал? Дали Тутанкамон е предвождал армията си в битка? Някои египтолози вярват, че всичко това описва исторически събития и че образът на крехкия Тутанкамон трябва да бъде преосмислен. Небесният кинжал и декорираната колесница показват мъж жаден за власт. Арсеналът от оръжия демонстрира, че е бил готов за битка. А изрисувания съндък и военните сцени са доказателство, че Тутанкамон е предвождал армията си в битки. Заедно тези съкровища обрисуват различен образ на най-известния фараон. Той е бил цар-воин. Преди повече от 3000 години млад фараон е погребан набързо в малка гробница, може би заобиколен от вещи, взети от другаде. Но по ирония на съдбата, скромната гробница на Тутанкамон позволила на съкровищата му, от които златната маска е най-голямото, да останат незабелязани до откриването си хиляди години по-късно. А златната погребална маска е направила така, че лицето на Тутанкамон да е най-известното от тези на всички древни владетели. Всеки египтянин не е искал да бъде запомнен, името му да се знае. Би било прекалено да иска и лицето му да се помни, но в случая с Тутанкамон това се е сбъднало с небивал успех. Съкровищата от гробницата на младия фараон са му осигурили повече слава, отколкото някога е очаквал. Тутанкамон може и да е погребан, за да бъде забравен. Но вместо това, на спомена за него му е писано да живее вечно. Филмът е обработен в Андарта Студио.